Вижте, за example, казали мен, първа група на Манчестър Юнайтед. Манчестър Сити. Вижте, Ювентус бе елиминовали. Где? Крайни сътурения, по 3-1 в Лоджи. Крайни сътурения. То нас преди беше един сенджа, турецки токай ще назва, то не ключ памятам. То шикио, то не била афера корупцийна. То било всъщ дужо-дужо. Бенчево.